Здравейте отново на всички. В това видео набързо ще кажа защо според мен портфолиото не трябва да не е 100% в алткоини. Портфолиото, това, което сме заделили за крипто. И не трябва да игнорираме биткоин. И да напомня, че биткоин в момента се държи вече от поне 100-200 милиона човека. Много по-честно е разпределен в много по-дълъг период от време. Най-децентрализиран е и с най-честен старт от всичко останало, включително и Ethereum. И ауткоините, които сега са модерни, може въобще да не са тук на следващия bull market или дори след няколко години. Какво става с всички Ethereum килъри, примерно? Или един от тях ще успее? Или Ethereum, ако скелне, всички или повечето от тях няма да успеят. Може и няколко проекта, естествено, да останат, да изпълняват различни цели. Но много голяма част от ауткоините са много централизирани. Голяма част от токените, голям процент от токените се държат от много малко хора. И отделно, колко човека да ги държат по света? 50 хиляди, 60, 100 хиляди човека. Нищо общо с това, което е биткоин. Дори според мен по-малките ауткоини с малък кап се държат от 5-10 хиляди човека само. Затова според мен е хубаво да се помни това нещо и да се гледа исторически какво са правили модерните ауткоини 2017-та bull market-а, например. Защото е много вероятно хората, които нямат много години на пазара и са примерно от 2018-2019-та или дори от няколко месеца инвестират в крипто, в един момент могат да загубят наистина много голям процент от това, което са инвестирали. Виждал съм го в миналото и не мисля, че това нещо е приключило. Това са днешните няколко минути. Не игнорирайте биткоин, не казвам all in биткоин, не казвам биткоин максимализъм. Но особено когато доминацията е толкова ниска, както е в момента, особено когато bull market-а вече е понапреднал, дори е съмнително дали не е минал, но според мен все още сме в bull market. Изцяло в ауткоини на мен поне ми звучи доста рисково. Поздрави и до следващия път!